Ето, стигнахме вече на лифта. 9500. Тук сме по-високо от Мусала, въобще... Не, въобще то... Тахо е по-високо, езерото е по-високо от Мусала. Не, езерото. И Мусала не беше ли 1900 или нещо? Две ли? Това тук е пустинята Невада. Там е Карсън Сити, столицата на Невада, но то е много малко градче. Има обработваема площ около градчетата, но само това. Тя иначе е хълмиста, има такива големи масиви, ама са само пущинак. Койоти къде ли няма. Тук вече се вижда много хубаво езерото. Сега последния лифт го фанахме. Ето тук го фанахме последния лифт. Ето тук отдолу. Тук не се ли влиза? А, то това е за... Да, ето тук може да се види езерото колко е голямо. Това не, малко по-нататък. И това е Невада. Всъщност тук надолу е долината на смъртта и се слиза до Вегас. А по-на север е Рино. То е подобно на Вегас, но доста по-малко. Е доста. Стрипа е по-малко, но той Вегас не е много. Колко хиляди е Вегас, бе? Хиляди, той е милиони. Да, той вече е милионен град. Това още няма база за сравнение. А вчера Скуа Вали тия... Те се виждат с Клавали. Да. Там виж това бялото ли цвети? Да, точно там. То отразява леко. Че да се дре правилно, т.е. не му да на камерата. Абе, е там. Има едно де цвети, над него е върха с това, с кити. А може би е той десния връх, те казаха, че е най-високи. И там има пак един много висок. Това е източния край на планината, тук свършва. Тук, това всъщност вече е пустинята. Това е Невада. То всъщност ние не сме ли в Невада? Или сме на границата? Кое? Не сме в Невада, бе? Да. Я за едно снимам. Capitola, which is 4 miles south. Real quaint village, called a village. Good place to vacation. It's here too. It's very А? yeah. Тук се вижда хубаво езеро. Yeah, have fun. Не, той е тук само в началото. Тази страна? Да. Според мен, че няма много батерии.